Петият президент започват дебатите по BTV. Двобоите, с които ще ви покажем най-спряганите имена за поста на Дондуков 2, какви са техните идеи и с какво ще спечелят доверието ви. Поканили сме претендентите по резултати от социологическите проучвания. Предложили сме различни комбинации. Въпросът е кой за какво ще се престраши и срещу кого е готов да се изправи в битката за идеи. 4 седмици, в които тези дуели ще покажат кои са петимата най-добри за големите дебати, които BTV организира в навечерието на изборите за президент. Първият двубой днес обещава да бъде зрелищен. В студиото вече са Красимир Каракачанов и Трайчо Трайков. Здравейте! Добро утро! Готови ли сте за дебати? Щом сме тук. Хората ви познават много добре, но преди това и преди всеки дебат ще си припомняме кои са кандидатите. Да започнем с Красимир Каракачанов. Красимир Каракачанов. Кандидат за президент, издигнат от инициативен комитет на патриотични организации. Лидер на ВМРО. Заместник-председател на парламента. Зад номинацията му застанаха доскоро непримиримите политически противници Волен Сидеров и Валери Симеонов. В политиката влиза още в началото на прехода. Оглавява ВМРО през 1997 година и е начело на партията вече почти 20 години. Каракачанов беше кандидат за държавен глава и на изборите преди 5 години, но тогава получи малко под 1% от гласовете. Преди 10 години е обявен за сътрудник на Държавна сигурност с агентурно име Иван. Каракачанов е на 51 години, женен е, има дъщеря. Бърз акценти върху личността на Трайчо Трайков. Трайчо Трайков, кандидат за президент на Реформаторския блок. Десницата го издига след поредица от скандали и вътрешни борби. Трайков влиза в политиката по време на първия мандат на ГЕРБ, където е икономически министър. По време на мандата си влиза в противоречие с премиера Борисов по темата АЕЦ Белене. Другият ключов публичен конфликт е с бизнесмена Валентин Златев. Напуска кабинета след провала на шумно рекламиран бизнес форум в Катар. Трайчо Трайков се връща на политическата сцена като член на Гражданския съвет на Реформаторския блок. Трайков е на 46 години, разведен е. От втората си жена има 2 деца. И така, господа, време е за начало на дебат. Една грешка допуснахте. Грешка? Не съм кандидат на инициативен комитет, а на коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО. Нека бъде коалиция, господин Каракачанов. Да го кажем. Разбира се. Дебатите ще бъдат в 3 тура, като всеки тур ще има по 10 минути. Ще разполагате с 10 минути, в които ще може да спорите и помежду си, разбира се, след като чуем основните ви позиции. Тези турове ще бъдат национална сигурност, външна политика и правомощия на президента. Сега обаче в началото ще пуснем хронометъра за всеки един от вас по 1 минута, в които да кажете основните си послания и основните 3 акцента от вашата политическа кампания. Започнем с господин Каракачанов. Основното ми послание е, че разделението в българското общество трябва да спре. Това деление на сини, на червени, на монархисти, на републиканци, на русофили, на русофоби е вредно, защото разделя нацията. Крайно време, поради ситуацията, в която се намира България, поради външните заплахи, които са пред България, ние да се обединим като нация. Основните 3 приоритета първо са водене на максимално независима външна политика, поставяща българският национален и икономически интерес. Второ, проблемите с престъпността, корупцията по висшите етажи на властта, корупцията въобще в цялото общество, битовата престъпност и третият основен акцент, това е проблема с нелегалната имиграция. Ние категорично заявяваме, че сме против допускането и настаняването на нелегални имигранти на българска територия. 10 секунди имате още. 3 акцента са достатъчни. Добре, благодаря ви за това представяне. Господин Трайчо Трайков е наред сега. Първо, аз смятам, че деленето на фили и фоби, каквито и да са те, е нонсенс, защото трябва да има само българофили. Всичко останало, това са някакви други интереси. Основни приоритети. Национална сигурност, която аз разглеждам в по-разширен вариант като сигурност на нацията. Това включва и здравеопазване, и образование, и демографска политика, и борба с бедността, защото това води до емиграция и обезлюдяване на държавата. Второ, външна политика. Мисля, че твърдо трябва да се поставят националните интереси на България. 5 тези и на съюзници, и на съседи, и на освободители. Въпросът е кой как може и знае да ги отстоява. Третият е свързан с правомощия, които не са записани в Конституцията, но е изключително важно президентът да може да изрази като каузи, които подкрепя. Тогава гласът му ще бъде чут. Един активен президент.
Един активен президент. Вие си казвате акцентите преди изобщо да изтекла едната минута, което пък е похвално за вас. Благодаря ви за това. Сега е ред на първият тур от дебатите, а именно национална сигурност. И в двете представяния чухме за това, че ще си говорим за националната сигурност и че тя е приоритет, но когато говорим за опасността от мигрантска криза, готова ли е България според вас? Мисля, че България не е готова, поради това, че дълго време се люшкаше и дълго време абсолютно безрезервно изпълняваше брюкселските разпореждания. За всички е публична тайна, че Европа не може да формулира ясна, категорична политика по темата с имигрантското нашествие. Помните в началото, че госпожа Меркел ги покани, сега ни говори за това, че ние трябва да бъдем солидарни и да приемаме част от тези бежанци на наша територия. Извинявайте, но българският народ не е виновен за това, че няколко от великите сили решиха да разбият Близки изток, предизвикаха тези конфликти там. Не сме поканили ние тези хора, а немския канцлер, и ние да плащаме сметката не е въпрос на солидарност, а въпрос на това да си устояваме националния интерес. Трябва ли да сме солидарни? Подготвена ли е България при една по-мащабна мигрантска вълна? България трябва да умее да мобилизира солидарността на своите съюзници в защита на нашите интереси. Очевидно е, че понякога се появяват противоречия в интересите между богатите държави от Северна Европа и Южна Европа. Конкретно в случая с мигрантската криза това е очевидно. Мисля, че България трябва да умее да използва ресурсите на своите съюзници, така че да постигаме своите цели. Умее ли сега, правим ли го? Е хубаво, построихме ограда с Турция. Кога ще построим ограда с мафията? Защото каналджиите, които помагат, вкарват мигранти в България, са същите, които вкарват наркотици, трафик на проститутки и контрабанда. Не ги хванахме тогава, ще ги хванем ли сега? Какви са слабостите на институциите сега? Основната слабост е това, че цялата система и в системата на сигурността, включително корупцията, е основен проблем. Ако ти нямаш служби за сигурност, ако ти нямаш гранична полиция, ако ти нямаш институции, които не са порядени от корупцията, мерките, които можеш да набележиш и които трябва да бъдат набелязани, ще бъдат многократно по-ефективни. Защото проблема с това, че мафията в България генерира огромни приходи, е проблеми за сигурността, защото с тези приходи те купуват медии, купуват съдебна система, купуват политици. Правителството се хвали, че бори мафията. Ние с парите, които сега ще получим от Европа, това може да се каже, че е плюс за България, господин Трайков, 160 милиона евро. Парите са плюс, разбира се, но на мен ми прави впечатление, че има хванати мигранти, няма хванати каналджии. Има намалена контрабанда, няма хванати контрабандисти. Каква е причината за това? Причината е състоянието на върховенството на закона и съдебната система. Това е корена на всички проблеми и оттам трябва да започнем. Само, че това е част от изпълнителната власт. Да предположим, че вие сте в ролята вече на президенти и на граничната бразда, там където е оградата в момента, се струпат 20 000 мигранти, бежанци, както ще да ги наричаме. Как ще реагирате вие? Нашата позиция е много ясна и съм изразявал многократно. Първо, българската граница не е поле, през което може да мине всеки. По българското законодателство и по международното законодателство, казваме го като доктор по международни отношения и по международно право, никой няма право, особено на големи организирани тълпи, да преминава от една държава в друга. Затова, освен гранична полиция, разполагане на повече военни съединения по границата, т.е. военни части, които да охраняват границата. Това между другото има и превентивен ефект, когато патрулите са... 20 000 души. Да могат дори да съборят оградата. Ще ви кажа, да довърша. Когато патрулите са смесени между полицаи и военни, възможността да корумпираш един подобен патрул е по-малка. Естествено, използване на възможностите, които може да имаме от страна на Европейския съюз. И заявявам категорично, тъй като нелегалното преминаване на границата е престъпление по българското законодателство, използване включително на сила за отблъскване на подобни огромни мигрантски нашествия, за каквито вие говорите. 20 000, 2000. Сила. Абсолютно. Каква сила? Имаш водни строи, имаш и полицията, армията са въоръжени институции. Вашата реакция при подобна ситуация? Безспорно границата трябва да се охранява, включително и с репресивни мерки. За това е граница, която може да се минава през определени за това места. По-големият проблем е обаче, че след като тези хора влязат в България по един или друг начин, после минават години, докато те получат какъвто и да е статут, докато им бъдат разгледани документите. И това се дължи именно поради неспособността на институциите и липсата на службите. Те могат ли да разберат кой какъв е от тези хора, кой е терорист, кой е бежанец, кой е икономически мигрант? И в крайна сметка, къде остава тук обаче темата за солидарността? Това е наистина проблем.
Това наистина е проблем, неправителствените организации, които ще се опитват, например, да защитят правата на тези хора. Някои от тях абсолютно паразитизират върху тази тема, за да изкарват пари. Но това е големия проблем. Тук съм съгласен с господин Трайков. Липсват обучени кадри. Но защо липсват? Защото 25 години ние си унищожавахме службите за сигурност и всички от тези кадри, които бяха изграждани, включително по арабските направления, бяха изхвърлени на улицата. Сега говорим, че нямаме преводачи. Нашата теза е ясна и категорична. Тези хора не могат и не трябва да бъдат допускани. Един път влязли в България, в общежитие от закрит тип и екстрадация на всички тези, които нямат основания. Благодаря за деравно поставено. Как се виждате в ролята на главнокомандващ на българската армия? Аз не съм сигурен обаче, че някога сме имали служби, които са си вършили работата. Защото ако беше така, сега нямаше всички работили по македонски и други направления да са постигнали като резултат това, че в Македония, в нашия братски народ, така и не може да дойде на власт пробългарски елит. Вие сте работили по македонското направление, господин Каракачанов? Вече влизаме в дебата. Благодаря за темата. Имам право на отговор. Първо, ако не бях аз и такива като мен, които сме работили против промакедонски и проюгославски национализъм, в момента, освен трите протурски партии, едната апропо е в реформаторския блок и не крие връзките си и възхвалите си към Ердоган и неговия ислямистски режим, ако нямаше такива хора, в България сега ще да има и партия на македонското малцинство, каквато партия се финансираше и пробутваше от Югославия и в последствие от Република Македония. Една поправка. Тук не става въпрос за братски народ, а за един народ. България и Македония живеят българи, разделени от една граница. Да, но никой нямаше да говори за македонски народ, ако комунистическата партия и нейната държавна сигурност не беше провела политика на насилствена македонизация на тези хора. Знам го много добре от разказите на роднините си. Така че тук е много трудно да бъде намерено оправдание за каквото и да е свършено. Трябва ли как ще реагирате? Не е вярно това. Няма държава в света, включително държави, на които вие сега ръкопляскате, като Съединените щати, Великобритания и така нататък, Европейския съюз, които да нямат служби за сигурност. Искате да ми кажете, че в историческите времена и тези служби са били крайно демократични. Това просто не е вярно. И тази тема, да делиме хората в службите само на лоши, вместо да видим това, което направиха и в Германия. Тези, които са писали доноси, са от едната страна. Тези, които са работили за сигурността на държавата, са хората в службите. Аз не казвам, че службите трябва да са демократични. Казвам, че трябва да са професионалисти и да могат да си свършат работата и да не са пробити от чужди държави. Вие казвате, е положението в България? Положението сега е така. Прав сте. Нашите служби сега са пробити. Така, а преди просто служиха на чужда държава. Не, просто служиха на България. Служиха на Съветския съюз. Сигурно имало и такива, които се служили на някой друг. И на Югославия. Айде, сега служат ли на чужди държави? Аз мога да ви кажа. Сега просто са пробити. Сега просто са пробити, преди си бяха официални слуги. Мога да ви кажа нещо друго. Има не малко служители на службите, които са съдени за шпионаж в чужда държава. Кажете ми, един български гражданин последните 26 години, един служител в службите, един човек от администрацията, който да е съден за шпионаж в полза на друга държава. Приемате ли се за слуга на чужди държави? Ако имате време, прочетете за какво става дума. Всичко това е публично вече и ще разберете за какво става дума. Всъщност, да бъдем наясни и да приключим с темата. 5 дена, само да довърша. 5 месеца е бил моя стаж, така да го кажем, в така наречените тоталитарни служби. От май месец 1989 година. И повече от 10 години в така наречените демократични служби. Така че нека да не говорим за неща, които не разбираме. Сега, господин Каракачанов, виждам, че го приема лично. Аз нямах предвид конкретно неговият принос да анализирам. Споменахте неговия профил все пак. Вие го споменахте. Факт е, че комунистическите тайни служби се провалиха тотално в устояването на българските интереси и българщината на Балканския полуостров. След малко ще започне таймера за края на този сегмент. Не искам да ги защитавам едните или другите служби. Но факт е, че след 10 ноември се наруиха всички тези сепаратистски, ислямистски, македонистски и всякакви други организации. И ще кажа нещо друго. Няма от какво се срамувам, защото след 10 ноември и преди 10 ноември, когато съм работил за сигурността на държавата, съм си слагал главата и съм залагал, без да получавам каквото и да е възнаграждение. Аз ще ви кажа кой си е слагал главата и си е залагал. Моят дядо, който е лежал 5 години в Белене, защото като войник в българската армия в Югославия по време на Втората световна война не е бил припознат като особено солидарен с интересите на югославските комунисти. Това са хората, които... И след това този човек са го карали на сила да се запише македонец. Имате една минута за да кажете какво е състоянието на българската армия сега и кой трябва да охранява небето. Само да довърша. Влязохме в дебат. Моето уважение към вашия дядо.
Но ако си говорим за дядовците, един ми дядо ми изкарал малко повече от 5 години, а другия е просто убит и след това осъден от Народния съд. Айде да не се връзваме към дядовците, техните кокали, защото разговорът става много исторически. Да се върнем към реалността. Не, за мен е важно откъде идват днешните ни проблеми. Откъде идват? Защото в началото на миналия век българския народ е имал дух, господин Каракачанов. Абсолютно съм съгласен. Вчера бях в Петрич. За мен историята на Петрички инцидент, за което знам, че и вие проявяват интерес, е една от най-удивителните истории в новата ни история на България. Много кръв има и понякога кокалите се надигат, но в крайна сметка това... Прав е господин Трайков. Петрички инцидент 25-та година, когато България е нападната от Гърция, гръцкото нашествие е отбито от четите на ВМРО. Факт, публично доказан. Имате по 25 секунди да кажете какво е състоянието на българската армия и кой трябва да охранява небето ни. Състоянието е... Състоянието е незавидно. Очевидно има нужда от модернизация, от дофинансиране, от професионализиране. Кой да охранява българското небе? Най-добре е българския многоцелеви изтребител, а ако той е на съюзниците ни, под наше командване, както е и концепцията. Абсолютно съм съгласен. Състоянието на въоръжените сили е критично. 5100 незаети места за професионални войници. Ниски заплати, липса на мотивация и въоръжение от средата на 80-те години, от времето на соца. Старо оръжие. Затова аз съм привърженик и на идеята за връщане на наборната военна служба и армията да бъде смесена. Професионалната армия да касае онези специални родове войски, в които искат по-специално и по-дълго обучение. Авиация, и за това ще говорим след малко. Край на този рунд. Следващата тема – външна политика. Ще започнем този път с господин Трайчо Трайков. Какъв знак трябва да даде българския президент в отношенията ни Русия, Европейския съюз и Съединените щати? Европейския съюз и Съединените щати са наши съюзници. Така че ние трябва пред тях да можем да отстояваме свой интерес. По-важно да ги убеждаваме, че наш интерес е техен интерес. Затова, разбира се, трябва да покажем и достоинство, и уважение и изпълнение на своите задължения. По отношение на Русия, но не само на Русия, и на Турция, на всички трети страни, ние искаме само едно – равнопоставеност. Много рядко сме виждали българските правителства да успяват да постигнат тази равнопоставеност. Когато си говорим за това, че има ултиматум от страна на Путин, НАТО да се върне в рамките на 2000-та година и в крайна сметка тогава България трябва да излезе от НАТО. Можем ли да го приемем по този начин? Съгласен ли сте с този ултиматум? Абсолютно не съм съгласен. Никой не може да поставя ултиматуми на България. Или никой не може да купува България, както се беше изказал сегашният заместник-председател на Руската дума. Но, ако говорим за външна политика, тъй като сме на тази тема, това, че сме членове на НАТО на Европейския съюз е факт и никой не го оспорва. Но и в рамките на НАТО на Европейския съюз ние трябва да водим политика и да се стремиме да налагаме политика на нашите партньори, за да ни уважават. Ние трябва да бъдем генератор на идеи, а не да бъдем изпълнител на чужди идеи. Абсолютно вярно. Така, и ще ви кажа нещо друго. Нашите приятели от НАТО ни накараха да си нарежеме стратегическите ракети, които, както виждаме, сега са ни необходими. Това беше глупост и отстъпка от страна на българско правителство. Нашите приятели от Европейския съюз ни поставиха едно абсолютно фалшиво изискване да си нарежеме трети и четвърти блок реакторите с най-ниска поставили условия, които в момента пък ни поставят в неизгодна позиция. Ето това казвам. Във външната политика на България никой не може да ни поставя условия. Неизгодна позиция ли не поставило НАТО през години? Може ли да довърша? Равнопоставеност трябва да има. Защото той изложи своята теза за баланса и аз ще ви кажа. Равнопоставена политика. Членове на НАТО и на Европейския съюз, да. Но ние трябва да се стремим да развиваме нормални, добри отношения с Русия, с Китай, с нашите съседи, които не са членове на НАТО, за да можем да търсим икономическа полза от това. Знам, че може да много дълго и обаятелно, но по-кратки отговори, за да може да влизате след това и в диалог помежду си. НАТО ощетило ли не през годините? Аз първо искам да поздравя господин Каракачанов за реакцията му по отношение на ултиматума на Путин. Вече цяла седмица си мислех, че само аз съм го забелязал от всички кандидат-президенти, от цялото правителство. Абсолютно недопустимо. Някой да ни казва сега какви да са отношенията ни с нашите съюзници, да ни казва с какво ние трябва да разполагаме, за да се защитаваме. Условия... Тук можем да имаме някои забележки. Съгласен съм. Но ние сме в един общ отбранителен съюз, който планира заедно отбранителните си способности. Нима ние сами можем да изградим защита от балистични ракети, нима можем да създадем такива способности, които да касаят общата ни сигурност при съвременното състояние на технологиите и на силите на другите армии. И като говорим за Русия, одобрявате ли санкциите срещу Русия? Трябва ли нещо да бъде променено? Аз лично не ги одобрявам, защото те нанесоха щета на почтения бизнес. Тези санкции се заобикалят от непочтения бизнес през трети държави. Легалният бизнес, който спазва законите и в България, и в Европа, беше ощетен. Плюс това,
Аз не мисля, че Европа трябва да става заложник на големия вечен геополитически сблъсък между Щатите и Русия. Европа направи точно тази грешка. Заложник ли е Европа в този сблъсък? Много е важно да кажем какви са точно тези санкции. Европейския съюз наложи санкции на няколко приятели олигарси на господин Путин. Забрани им да пътуват в чужбина и да взимат заеми от западни банки. В отговор, президента Путин наложи санкции върху всички европейски граждани и всички руски граждани, като забрани вноса на европейски стоки в Русия. За какви санкции става дума? За това, че сте забранили на няколко олигарси и техните компании да се финансират от западни банки. Това е положението. Това е европейската позиция. Не точно така. Тук не сте прав. Точно така. Ощетява ли това обаче България и българския бизнес? Действията на Русия ощетяват българския бизнес, разбира се. Но за това е виновна Русия. Цялата конфронтация, която беше постигната и която всъщност ескалира между Щатите и Русия, е вредна за Европа. И от тази гледна точка Европа трябва да се стреми да води собствена политика, не толкова обвързана с Вашингтон, и политика на изграждане на собствени въоръжени сили. Това е друга тема обаче. Но по отношение на санкции, само да довърша, не е вярно, че само на няколко олигарси. 3/4 от руския парламент. Огромни маси от журналисти, общественици, бизнесмени. На практика естествено, че ще има реципрочна мярка. И тук вече пак станахме жертва на руско-американския сблъсък. Тя не е реципрочна, господин Каракачанов. Те не налагат забрана на няколко европейски бизнесмени да ходят в Русия. Те налагат забрана на европейския внос. Наказват собствените си граждани. Може ли да отговори на другия въпрос? Противопоставяне между САЩ и Русия, казва господин Каракачанов. За какво противопоставяне става дума? Ако имате предвид Крим и Донбас, интересно ми е да чуя вашата позиция. Дали Крим, дали всяка страна, която има някакви тежнения исторически, може да си присвои територия на съседите? Ако е така, според вас, Северен Кипър от коя държава е част, господин Каракачанов? Ако попитате гърците, част от Гърция. Ако попитате Турция, вероятно друго. Но ако попитате Кипър, сигурно част от Кипър. Може би кипърските гърци нещо друго, кипърските турци мислят по друг начин. Кипър е суверенна държава. Абсолютно съм съгласен, че е суверенна. Подкрепяте ли позицията на настоящия президент Плевнелиев за анексирането на Крим? Както и Македония е суверенна държава, но това не означава, че ние трябва да се отречем от това, че там живеят българи. Но това е пак друга тема. Например, винаги се дават с неофренските идеи за това, че някой реши да отдели територия от България. Ще е същото като Русия, Крим. Не, съвсем различно е, защото и в този случай аз не съм, подчертавам го, за да няма разлики, да няма спорове по-точно. Аз не съм за това някой да анексира територия от друга държава. Включително на база на исторически и всякакви други основания. Добре, че го изяснихме това. Уточнявам го, но уточнявам и нещо друго. Има двоен стандарт. Извинявайте, ама случая с Косово даже е по-тежък. Все пак в Крим имаше автономия, автономно местно самоуправление, което прави референдум. В Косово, след бомбардировки, тази територия се отделя. Не, че съм фен на Югославия, никога не съм бил. Но давам два случая, близки във времето, на разминаване на интерес. И аз не съм фен, но не ми е известно Косово да е присъединено от друга държава. Това е територия, която се е самоопределила. Крим не са се самоопределили като отделна държава. Те бяха анексирани към съседа на Украйна, който съсед Русия е поел Русия до тук подадохме ли се на натиск от страна на Турция? Изричен, договорен ангажимент да е гарант за териториалната цялост. Подадохме ли се на натиск от страна на Турция? За кое? След преврата, след връщането на Бююк и казусите, които се разгърнаха след това. И одобрявате ли облегченият визов режим на турски граждани в Европейския съюз? Не, аз не одобрявам нещо да се правят отстъпки под рекет. Както България си изпълни всички ангажименти на времето, за да имаме безвизов режим с Европейския съюз, така трябва да направи това и Турция. Разбира се, Турция е добър наш съсед. Ние имаме интерес от улеснени връзки с тях, но това не означава, че трябва да си затваряме очите за реалните проблеми. А затворихме ли се очите в политиката до този момент към Турция? Затваряме 26 години. И Турция не е добър наш съсед, защото добрите съседи не се бъркат във вътрешните работи на другия. Докато Турция се бърка по един изключително брутален начин във вътрешните работи на Република България. Първо, финансирайки политически партии в България на етническа основа. Публична тайна е последната турска партия, с чия благословие се създава. Второ, бъркайки се във вътрешните работи на българското мюсюлманско вероизповедание. Не е нормално чужда държава да финансира едно от вероизповеданията в България. Бърка се във вътрешните работи на България по друг начин. Още няколко начина. Чрез опитите да
чрез парите, които отпуска, да ислямизира и турцизира част от циганското население и да турцизира българите мюсюлмани, етнически българи, изповядващи исляма. Както етнически българи в Пловдив, Никополо, на други места изповядват католицизма. Те са българи, нали така? Това е намеса във вътрешните работи на България. Да. И България прави отстъпки последните 25 години. И аз не знам защо. И затова ви казвам на въпроса за визите. Категорично вас провал ли беше това, че в случая вече се сключва турски поток, спогодбата за турския поток? Провал ли е за българската енергетика? Първо да отговоря на предишния въпрос. Стигаме до там, че България няма имунна система. Нашите служби. Ако господин Каракачанов знае за примерите, които дава, предполагам, че вече е сигнализирал ДАНС и като народен представител ми е интересно какво са му отговорили. Ще ви отговоря. Да. Що се отнася до турски поток, първо аз съм доста сигурен, че няма да стане, защото до сега има едно междуправителствено споразумение, каквото и България имаше 2008 година от времето на Тройната коалиция за Южен поток. В крайна сметка то не стана. И това е сделка, която изглежда абсолютно неизгодна за Русия. Просто това ще бъде поредното харчене на парите на руските граждани. Благодаря ви. Да отговоря на въпроса. Имам такива данни. Аз съм в парламента работя в две комисии, по отбрана и по вътрешна сигурност. В комисията по вътрешна сигурност многократно съм говорил по въпроса. На закритото заседание пленарно в парламента с шефовете на службите съм поставил въпроса. Между другото... И какво ви отговарят те? Ами какво да ми отговарят? Те знаят за какво става дума, тъй като тази... Предприемат ли нещо? Моля? Предприемат ли нещо? Предприемането на нещо зависи от българските политици. Точно за това казвам, че ако аз бъда президент на Република България, точно така, от нас и в по-точно... Какво се е случило? Как защитихме страната си от вмешателството на чужди служби? Не я защитаваме, това е проблема. Не я защитаваме. Господа, ще помоля да спазваме времето, тъй като наистина е строго разчетено и по всички останали теми, и да довърша само едно изречение. Не на визи за турски граждани и не на Турция в Европейския съюз. Благодаря. Трети кръг предстои сега. Изрично не сте ми предупреждавам да спазваме времето. Към господин Каракачанов, трябва ли да бъдат увеличени правомощията на българския президент? Според мен трябва в няколко направления. Първо, президентът трябва да има право на законодателна инициатива. Той е мажоритарно избираем. Бацали, примерно, известният депутат, избран с 300 гласа в Кюстендил, има право да вкарва закони, поправки и да променя законодателство. Президентът мажоритарно избран няма. Второ, президентът трябва да има право да иска вод на доверие или на недоверие към правителството, но Конституцията е такава каквато е и аз ще се съобразявам с нея. Господин Трайков. За мен правомощите на президента са напълно достатъчни и президентът може да бъде толкова силен и свободен, колкото са неговите качества и достоинства. За новината от вчера, за картела, който обяви Комисията за защита от конкуренцията, вие как ще реагирате, ако бъдете президент? Влизаме в такава хипотеза. Интересното е, че сега засегнатите компании обвинени имат 30-дневен срок да отговорят, който странно съвпада точно с края на президентската кампания. Така че предполагам, че ще разберем тогава. Още не съм оптимист, защото в подобна ситуация бяхме и през 2012 година. Тогава компаниите отговориха след 30 дни. Комисията прие обясненията им за задоволителни. Какво беше? Знаете ли какво беше решението на комисията? Само внимайте да не умрете от смях. Можеха да им наложат 500 милиона глоба. Вместо това им забраниха да публикуват цените си на едро в интернет. Което не даде резултати, както разбрахме, но вие сте били в подобна ситуация и преди и казвате, че сте изгорели именно заради оповестяване на картела и че ви е ударил ураган, ако трябва да ви цитирам. Какво е името на този ураган? За съжаление тогава ВМРО и другите патриотични сили не ме подкрепиха. Ако това, че всяка година българските граждани надплащат по $500 милиард в джоба на картелните търговци, не е част от националната сигурност, значи имам грешна представа. Картела за горива. Абсолютно е част от националната сигурност. Всеки един от тези проблеми, които могат да разклатят стабилността на страната. Но ние не ви подкрепихме и когато вдигахте цената на тока. Даже организирахме стачки срещу вас, когато включихте тези 700 ВИ-та. Нещо сте се объркали, господин Каракачанов. Точно така. Митингите, които се организираха и пред 6 и пред Министерски съвет, говоря за времето от 2010, 2011, 2012 година. Бъркате времето, може ли да отговоря? Може ли само да довърши? Но ако вие бяхте се обърнали... Вие ли сте все още водещи ли? Разбира се, че все още съм водещ, но и ви слушам, тъй като все пак трябва да... Докато аз бях министър, тока беше увеличен някъде около 2%, т.е. 2-3 пъти по-малко от инфлацията за същото време. Докато аз бях министър,
променихме закона за възобновяемите енергийни източници, които тройната коалиция си бяха направили за себе си през 2007 и 2008 година. И се бяха подготвили да построят 12 000 мегаватт. 12 000. Сега имаме 1200, 10 пъти по-малко. И от тези 1200 само 200 са направени по времето, когато аз бях министър. Но казвам, че имахме различия, но щях да добавя друго. Ако вие бяхте се обърнали и към парламентарните, и извън парламентарните, по темата за картелите говоря, като енергиен и икономически министър, ако вие бяхте потърсили обществена подкрепа, щяхте да получите, гарантираме. Ето сега я търся. Сега единомишленици ли сме? Всеки един. Вие ще се стиснете ръцете след малко, като единомишленици. Когато ние сме... Каракачанов ще се върне обратно в парламента и ще е важен за... Вие казахте шоу в началото. Ние сме дошли да правим шоу, да правим дебат. Точно така че темите, по които имаме общи виждания, какъв е проблема да ги споделяме. В края на краищата това мисля, че е правилното поведение. Ето тук аз говоря за въпрос за синхрон в управлението на държавата. Ако станете президент, в синхрон ли ще бъдете на управлението или в опозиция? Всяко едно нещо, което касае защита на български интерес, аз ще го вадя на показ и ще го отстоявам. Ако българското правителство води политика на отстояване на български национален интерес, синхрон. Ако нарушава български национален интерес или премълчава, снишава се, както прави много често, никакъв синхрон не може. Реформаторския блок е част от управлението сега. Това е вярно, макар и малко общо казано. Президентът, тъй като аз съм безпартиен, ми е много лесно да бъда надпартиен. И президентът не може да бъде на власт или опозиция. И не случайно Конституцията го извежда като отделна институция от всички останали власти. Защото президентът с неговите, макар и така бавни правомощия на висок мащаб, той е коректив. Не балансьор, но коректив. Ще ви помоля за бързи отговори на въпросите, които следват сега, защото те са блиц. Ще започнем отново с господин Каракачанов. Защо смятате, че ще стигнете до балотаж? Защото виждам подкрепата на хората. Аз обикалям страната и виждам подкрепата само за почивните дни сме направили 8 срещи в България. Господин Трайков. По същата причина, но и защото смятам, че на масата хора им е писнало от липсата на справедливост. Нужна е дълбока реформа. Кой е истинският ви опонент? Всички са ми опоненти, защото мястото е само едно. Но най-много несъгласие имам с тези, които представляват извън български интереси. Основният опонент е този, който претендира да е основен кандидат. Кандидата на ГЕРБ и, разбира се, кандидата на инициативния комитет, подкрепен от Позитано 20, който претендира също да отиде на балотаж. Има ли необходимост от предсрочни парламентарни избори? Да или не? Не мога да преценя. Това го решава министър-председателя. Да, има необходимост от подобряване на управлението. Ако управлението може да се подобри с предсрочни парламентарни избори, значи това е пътят. Да, името на стабилността на България в момента не. Но има нужда от един нормален диалог и чуваемост от страна на правителството и най-вече на министър-председателя. Да или не, по отговорите ще се опитаме да бъде близо. Знам колкото и да е трудно това, разбира се. Ходите ли на лов? Не. Не. Ястреб или по-скоро дипломат в отношенията ви към политиката и външната политика? Ястреб, но не чуш ястреб, а български. Разбира се, винаги дипломат. То не изключва и по-твърди позиции. САЩ или Русия? Нашите съюзници. САЩ. Няма такава дилема. Няма такава дилема. Отговор на този въпрос е България. Такава дилема няма САЩ или Русия. Успешен президент ли е Росен Плевнелиев? И за останалите ли ще питате? Моля. И за останалите... За когото преценя. Ще попитате. Как ще ви питам? За настоящия ви питам. Всеки е дал нещо на институцията в своя мандат, но аз мятам, че никога тя не беше изпълнена с цялото съдържание, което е възможно по Конституция. Не беше. Беше пасивен президент, който ангажираше България едностранно във външната политика. Да или не, грешка ли беше издигането на Кристалина Георгиева за втора българска номинация за генерален секретар на ООН? Грешка беше подкрепата на предишната кандидатура под натиск. Грешка е категорична, защото всъщност това струпа допълнителни неприятности на правителството, точно когато не му трябваха. Били ли сте членове на БКП? Не. Ясно. И като финални въпроси, може би, срамувате ли се от нещо, от вашето минало? Не се срамувам от моето минало. Казал съм го и го казвам сега. Между другото, в това студио го казах преди 10 години, вие показахте репортаж. Вие срамувате ли се от това, което съм правил, не се срамувам. Абсолютно нищо. Това, което много често сега се изкарва последните дни, именно за връзката ви с държавна сигурност. Това не е от последните дни, ви го казахте преди повече от 10 години. Повече от 10 години, но сега отново... Казвам го простичко и ясно. Срамувате ли си? 5 месеца са били моите ангажименти преди 10 ноември и повече от 10 години след 10 ноември. От кое се срамувам? Че съм казал това, което мисля и че съм казал това, което за съжаление се случи, че в България ще има промакедонски сепаратизъм, че чужди държави се месят вътрешни работи на България. Това ли е проблема?
Министър на Борисов от първия кабинет. Историята понякога ни прави горчиви шеги. Сега преди 2 дена разбрахме, както и цяла Македония, че госпожа Доста Димовска, с която господин Каракачанов, доколкото знаме, близък, се оказа агент на сръбските тайни служби. Благодаря ви за това участие. Само не ми казахте дали се срамувате от това, че сте бил министър в първия кабинет на Борисов. Аз вече ви отговорих. От абсолютно нищо в биографията си не се срамувам. Винаги съм направил каквото мога за България. Благодаря ви, господа. Госпожа Доста Димовска, покойница, не се говори така за починали хора. Благодаря ви, господа. Лека и пръст. На финала на първия дебат в ефира на BTV всеки един от кандидатите ще има своите 30 секунди, за да обобщи своето послание към избирателите си, господин Каракачанов. Моето послание е ясно. Ако искаме да вървим напред, трябва да обединяваме усилията на нацията. Затова ние, българските патриоти, се обединихме, коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО. Номера на нашата бюлетина е 19. Всеки един българин, който желае да види България горда страна, българите проспериращи, нека да ни подкрепи. Това е моето послание. Истината е, че Съединението прави силата. И не случайно нашият лозунг е България на всичко. Защо аз трябва да бъда петия президент на България, господин Трайков? Патриотизмът не е за частно ползване. На него имаме право и вие от Русе, и ние от Македония. Но най-важното е и всички българи, независимо дали са в България или в чужбина. За съжаление, вчера се разбра, че българите в Великобритания, например, няма да могат да гласуват в 4 от вече заявените секции, които отговарят на правилата заради настояването на политическата сила на господин Каракачанов за ограничаване на това право. Коя секция бихте отрязали? Вижте, това е абсолютна манипулация. Нашите аргументи и когато гледахме закона, и сега са ясни и прости. Трябваше да се ограничи възможността на Турция да се бърка във вътрешните работи на Република България. В Турция си направиха 35 секции по конец. Както можеше да се очаква, се организираха перфектно. Да ви попитам, защо вашите 7 министри не поставиха въпроса това да не се случи? Между другото, благодаря ви. Министър от вашата квота. Тъй като сме извън регламента, трябва да играем по правилата и вие, ако станете президенти, трябва да играете по правилата, а тези правила се наричат Конституция на Република България. Ви пожелавам успех в битката. Първият дебат по BTV, петият президент Трайчо Трайков и Красимир Каракачанов, гости на предаването. Благодаря, че ни уважихте и уважихте нашата покана. В четвъртък продължаваме с следващите дебати в студиото на тази сутрин и така до навечерието на президентските избори, когато ще е големият дебат по BTV. Благодаря ви.